Твоя ден продължава за първи път след агресията, на която беше подложена Дебора Михайлова от Стара Загора. Направи видеообращение в своя профил в социалните мрежи. След малко ще ви го покажем. Нейните думи към всички онези, които излязоха в нейна подкрепа в шествия в цялата страна. Днес, между другото, предстои подобна, поредна такава инициатива. Връщам се обаче към Народното събрание, защото скандал разтърси парламента вчера. Повод стана реплика на Вежди Рашидов, уловена от включените микрофони на трибуната в зала на фона на дебата за промените в закона за защита от домашното насилие. Парламентарната група на ГЕРБ СДС призова Рашидов да напусне два свои поста от Комисията по култура и медии и в изпълнителната комисия на партия ГЕРБ, което той направи малко по-късно. Да видим обобщението от новините и влизаме в разговор тук. Вежди Рашидов изрича думите по време на една от почивките в пленарната зала при неформален разговор. Микрофоните обаче не са изключени и от тях се чува това. Има и сега какво? Учеш ми си с това. Всички са думите на сета, че изнасилват. Малко по-късно става ясно, че Рашидов вече не е в сградата на Народното събрание. Писменото му извинение беше изпратено от пресцентъра на ГЕРБ. Давам си сметка, че използваният от мен език е недопустим, особено в настоящия дебат и момент. Още веднъж моля за извинение пред цялото българско общество и всички жертви на насилие. Като недопустимо, изказването определи и председателят на парламентарната група на ГЕРБ СДС Десислава Атанасова. Думите, изречени от Вежди Рашидов, са неуместни и недопустими, особено в настоящия дебат и момент. Парламентарната група на ГЕРБ СДС категорично се разграничава от изказа и съдържанието и настоява Вежди Рашидов да се извини публично. В момента на репликата в залата, освен председателстващата заседанието Росица Кирова, е и Никола Минчев. Такива изказвания категорично не са приемливи, не са допустими. Напротив, именно за това се борим с промените, които приемаме днес. Не, изобщо не сме водили никакъв разговор. В кулоарите на парламента и други колеги на Рашидов от ГЕРБ не спестиха критиките си към бившия министър на културата и председател на 44-то Народно събрание. Разбира се, че не са уместни, но крайна сметка, след като се извинил, значи е осъзнал грешките си. Не искам да коментирам такива пошли думи. Всеки трябва да си понесе отговорността за такова изказване. След края на пленарния ден от ГЕРБ се събраха, за да решат какви да са последствията. Парламентарната група на ГЕРБ взе решение да призове Вежди Рашидов да подаде оставка като председател на Комисията по култура и също така да подаде оставка и като член на изпълнителната комисия на ГЕРБ. А минути след това Рашидов подаде оставка и от двата поста. Това е казано в контекста за Америка и аз го казвам за американския министър. Това е казано в един друг контекст. И ако някой се припознава, моля за извинението. Не е така. За новините на Нова, Наталия Гирджикова. Политическите експерти, пиар-експертите, исках да кажа. Прощавайте за грешката на езика. Максим Бахари и Пепи Димитрова, въпреки че не знам, може би вече не е и грешка, защото вие си следите отблизо политическите процеси в страната, които са доста интензивни. За съжаление, скриваме усмивките тук, защото в случая говорим наистина за едни законодателни промени, които бяха провокирани от така насилие над 18-годишната Дебора с макетно нощче, обръсната глава, щупен нос и какво ли още не. Оттам обществото излезе на улицата и се стигна до работата на депутатите в закона за домашното насилие. Обаче, ето, дискусията излезе, видите ли, микрофоните уж изключени, ама не точно, и Вежди Рашидов с тези реплики провокира отново общественото недоволство. Какъв е вашия първосигнален коментар и онова, което си казахте вчера? Ами, защо първо сигнален? Това е първото, много, което си помислихте, когато разбрахте, че нещо подобно се е случило. Много добра илюстрация на това, което твърди от много години, че можеш да градиш имидж 20 години и да го сринеш за 20 секунди. И това се случи през последните няколко седмици, вече с няколко публични личности, много добре знаете, които просто аз не мога, в моята глава не мога да разбера какво става в техните глави и защо го правят и как го правят и как е възможно още на човек да му хрумне такава мисъл. Хайде пък депутат, председател на комисия, бивш министър. Нямам думи, нямам първосигнална реакция, имам такава реакция, че просто не е възможно публични личности да бъдат толерирани. Може да прави
да ходи където иска, да прави каквото иска, да рисува, да твори, да пее, да скача, да се състезава, да бъде най-добрият спортист. Обаче абсурдно да говори публично по този начин. Госпожо Димитрова? Аз те хвана последната реплика на Максим. Абсурдно е да говори публично, абсурдно е да го мисли, абсурдно е да го казва там, където го казва. Всъщност, къде е абсурда в поведението на Вежди Рашидов? За мен ситуацията е много, много по-сложна от това как се опитваме всички да я опростим. Имаме една шокираща ситуация с това, което разбрахме, че се е случило с момичето в Стара Загора. И в този шок като общество, ние искаме бързо да разберем кое е лошото и кое е доброто. Искаме да имаме зло и добро и в това да усетим някакъв комфорт като граждани и като хора, че света отново ще се подреди по някакъв лесен начин. Ще знаем кое е злото и ще решим как да го наказваме. Това се опитаха да направят и депутатите. На тази изключително емоционална, солидарна реакция на обществото да дадат простия отговор. Ето сега ние ще дефинираме колко по-тежко ще наказваме хората, които са имали интимни отношения, когато пресегнат към насилие. По-сложно, извинявайте, понеже и всъщност, с юристи си говорихме за тези 60 дни. Проблема е толкова голям, толкова сложен и толкова многопластов, че опита да го направим просто се превръща единствено в много плод за мемета. И моето мен вчера ме шокира не толкова репликата на Вежди Рашидов, после ще кажа какво аз мисля за нея. А това, че един толкова тежък проблем, изключително важен въпрос. Вчера чухме реплики, защо трябва да бъде по-тежко това наказание от друго наказание за същото престъпление. Защото ако стане побой в дискотека, в който аз пострадам инцидентно от хора, които не познавам, това е една травма. Но ако аз всеки ден се прибирам вкъщи и не знам отходната врата до леглото, където искам да си легна, да почина, дали ще си легна или някой ще ме прибие по пътя, това е абсолютно различно. И всъщност ние трябва да вземем мерки. И какво направихме в момента? Вместо наистина се погрижим за проблема, който е голям, някакъв текст в два закона, един текст в един закон, един друг текст в един закон и той стана единствено повод за мемета и за подигравки. А решението, а проблема... Добре. Сега, това е факт, разбира се, обаче аз искам да се върна на начина, по който се И след това комуникира, трябва да кажа какво мисли за изявлението. И тона, с който се разиграва цялата тази дискусия, и не само в парламента, и в обществото. Разбира се, всички ние изчетахме какво се случва през последните дни, във форумите и в социалните медии, коментарите. Смятам, че има много хора, които поддържат и този тип изказ. Има много хора, които си казват, да, този е прав, онзи е прав. Разбира се, откъде на къде. Те пък жените, нали, много знаят, те са такива, те са онакива. И това е плод на възпитанието, бих казал чалга възпитанието. Няма нищо против чалга музиката, между другото. Но чалга възпитанието е едно цяло поколение. Може би даже 2-3 поколения. И в момента избива, за мое голямо учудване, сред хора, които не би трябвало да имат чалга възпитание. И това са хора, спортисти, творци. Те би трябвало да мислят нормално, да дават пример, да разсъждават така, че обществото да може да отхвърли всичко това, което виждаме през последните месеци. Ама това, че има насилие срещу жени, това не е от един месец или от една седмица. Това е натрупвано от години. И сега, когато Това не е проблем от днес. Но това не е проблем на нашата географска ширина. Само да довърши и ви давам думата. Сега, когато се дава публичност на цялата тази драма, съществувала в обществото ни от години, да, вероятно, може би не само в България, обаче това по никакъв начин не казва, че ние в България не трябва да се бориме с това или не трябва да се дава публичност. И сега виждаме отново разделение на обществото, което беше разделено за това дали да се забие един български флаг някъде там в Рожен и да се издига. И сега изведнъж... И дори от тази тема се случи против разделението. Да, за и против. Което е изненадващо. Ама дали... В смисъл, друг може би има не хора, които казват, че ама, жените, те като кръшкат, нали, заслужават и това е пълен абсурд. Срещу тази агресия, срещу тези мнения трябва да се говори много ясно, много аргументирано, много спокойно и много професионално. Без такива изцепки в парламента. Въобще не говоря за подкастите и за нещата. Аз изгледах няколко от въпросните подкаст. А той въобще не е само Тити Папазов. А там е... Говорите за случая с Тото. Добре, аз обаче да кажа няколко неща. Първо кажете за репликата на Вежди Рашидов. Да. Аз мисля, че това, което Вежди Рашидов вербализира по този ужасен начин, с грозни думи на неподходящо място, всъщност е в мислите на много хора.
И аз обаче не съм склонна, бидейки жена, пак казвам, и категорично е моето становище за защитата при реално насилие. Нека да бъдем честни. В такива обществени процеси се появяват много неща. Включително в Америка през 80-те и 90-те години се появяват вълна от случаи на момичета, които потиквани от обществената нагласа и от психотерапевтите си обвиняват бащите си в сексуално насилие в ранна възраст. Това е един от най-класическите случаи за това как една обществена вълна може да стимулира хора с дефицит на внимание да си измислят спомени и да генерират обвинения. И всъщност тази тема не е маловажна, защото това е един от най-тежките проблеми в криминалната психология. Какво правим, ако утре на базата на тези промени и на тази голяма защита за наистина хората, които са били жертви, ние ставаме свидетели на вълна от хора, които си измислят такива неща. През закон. И всъщност тази злоупотреба е част от разговора. Този разговор е много сложен. И нашия опит да го опростяваме е това, което ни поставя отново много крачки зад развитите западни държави. И това обаче не изключва начина, по който се момента, изразява... Категорично не съм съгласен. Значи... Въобще не е вярно, че обществото ни мисли по начина, по който ние чухме да говори Рашидов, Папазов и разни други хора. Това е много малка част от обществото. Ние не обществото нямаме социологическо проучване все част... още. Нали се срещаме с хора от сутрин до вечер? Ние се срещаме в нашите стъклени кутии с хора. Въобще не е така. Въобще аз не се движа в стъклена кутия. Моля ви. Значи, господин Бехар, когато отидете в един малък провинциален град и поговорите с хората там... са хора почтенни, са хора позитивно мислещи, хора културни, хора възпитани. Това, че са хора почтенни, не означава, че те нямат в главата си колебания. Това не означава, че не знаят и други случаи. Но в никакъв случай няма да подкрепят това, което се случва срещу жените. Това са единици хора. Аз казах, че не това са единици това. Хора. А казвам, че въпросът е много сложен. И въобще не е сложен този въпрос. Той е супер прост. Не, много е има хора, въпроса. Които упражняват насилие. Хубаво, че имате различна гледна точка. Упражняват насилие върху жените, върху дамите. И тези хора трябва да бъдат има публично известни. Има жени, които упражняват насилие срещу мъже. Този въпрос да, не е толкова въпрос. Ма то тук става въпрос въобще за насилие. То тук става въпрос въобще за насилие, а не мъже също. Хомосексуални двойки с еднакви полове, в които също има насилие. Което всъщност всъщност, хайде да се още по-сложния въпрос. Какво значи 60 дни интимна връзка доброволно? Ако 10 дни е била доброволна, а ако 10 дни е била доброволна, след това се е превърнала в насилствена. Това са въпроси. Много е сложен въпрос. Те не касаят комуникациите. По-скоро. Напротив, касаят смелостта на политиците да отворят темата дълбоко, да говорят сериозно, отговорно да, за всички нюанси. А те всъщност популистки решават да. Много просто и бързо. Сега ще кажем, това е лошо. Ще обаче, връщам ви на поведението, защото ми се иска с вас да се фокусираме на поведението. Дори посланието, което Вежди Рашидов е отправил да бъде някъде там разбрано. А това, мисля, че се съгласяваме всички на маста, че не е начинът, по който да се изразяваш и абсолютно неприемлив. Толкова може човек, така са го посъветвали. Направи ли ви да впечатление обаче поведението на другите около него, защото общо взето... Същото поведение видяхме в съучастниците на Вежди Рашидов, което какво? Видяхме дайте в подкаста. Дайте да поразсъждаем малко по-общо на картината, да. Вежди Рашидов през другите. Кой би очаквал, че бившият председател на парламента ще изтърси такова нещо? Вероятно и аз, ако бях на мястото на тези хора, които бяха срещу него... И вие щяхте да се знаете и да го потупате. Не, нямаше да знам как да реагирам, защото това идва като гръм от ясно небе. Човека след това, Никола Минчев, го каза много ясно. Това са такива реакции, които не могат да бъдат предвидени. Смятам, че това, което се случва в парламента, от чисто комуникационна гледна точка, е абсолютно недопустимо за който и да е парламент. Разбира, всички познаваме британския, в който тона е много по-агресивен, в който хората се карат много по-заедливо. Обаче се карат с аргументи и се карат за политик. Там няма такива маловажни неща. Никой не... Там не става просто за обиди, за квалификации. Нямам представа как може да се променят тези хора. Те не могат да се променят тези хора в парламент. Те са представители на народа и те са такива каквито са. Ние сме представител на демокрация. Това са нашите представители. Те представляват народа. И ние да си въобразяваме, че Вежди Рашидов не представлява някаква общност и група, която ние имаме като общество сред нас, това просто не е истината. Слава Богу, малцинствена. Този човек представлява други хора от нашето общество. И всички тези, които виждаме там, са представители на групи и общности, които са сред нас. И нашия, пак казвам, за мен голям проблем е. Ние не водим диалог по същество. Тук съм абсолютно съгласна с господин Бахар. Ние не се научихме като общество да водим спор по проблемите.
а ние водим непрекъснато спорове с лични нападки, с обиди, с квалификации, като тази, която Вежди Рашидов употреби. Трябва ли да се иска някакъв вид реакция по отношение на в момента, в който се случва едно такова изявление, макар и неформално, да има реакция от другите около него? Но другите около него трябва да имат чувствителност към тази тема. Защото това, което Вежди Рашидов направи, ако се случи вечерта в кръчмата на масата... Ако това се случи в кръчмата на масата, никой няма да реагира. Ние нямаме този рефлекс. И респективно, когато се случва там, те също не реагират. Благодаря ви много. Дано повече това никога не се случва и дано да е последния подобен казус в парламента. Дано. Благодаря ви, че бяхте тук. Това е финал, уважаеми зрители на Твоя ден. Останете с програмата на Нова Нюз. До утре сутрин.